навигатора да седне на това. На това да... Не. Не го пипай, не мърдай! Отвори вратата! Отзаде се подпреме! Няма страшно, ама после като тръгне не знам. Не го пипай! Отвори! Не врата! Тя ще се опре след там, ама въпрос е малко 10 дали да ради. Това окачване, топъл фронтира, не от топъл фронтира, не от ЕТЗ. От лека кола е, от Макферсон. Яворе, малко 10! Абе, това е Макферсон от топъл Корсалята. Какво намерил? Добре е, задали. Само лепетка дай. Абе, кола от сам бе! Много му се карат. Това лепетка да му запача кола, не да държите, се стават много неща. Има вероятно да се залупи, там ако гледа още да по-ниско, да може да се залупи, така че това е много. Чакай, пазите се. Дай, пойде тази лебедка, не го спири! Само лепетка! Само лепетка! Там няма сила. Оприл малка пака! Дали вижда, не знам. Ти да си! Изва си премете, бе. Не мога да почне да мъжа. Ти да си! По-добре, време! Абе, човек е пръзната дървото. Дай! Скочи на капако малко да си изправи. Оп, стига! Малко назад е готов. Не, бе, то се поправил, бе! Вече го направим плач за резание.